да бъде сринат. Стига се до там, че авторитета, достоинството и правото на обикновения човек се унищожават, за да стане той консуматор или потребител. А какво им подарихте? Срива се, за голямо съжаление, авторитета на църквата, целенасочено. И онези, които правят това, да не мислят, че ще успеят, но по-скоро несъзнателно те рушат държавността. Подарих икона на Света Богородица на господин министър-председателя и икона с образите на баташките мъченици, които са много канонизирани, на всички министри. А Библия имаш ли?